Мъртвата тяга от блокове ни дава възможност да подобрим силата си във втората фаза на движението. Трябва да сложим блокове на около 3 см височина. Това е някъде малко под коляното. Поемаме дълбоко въздух, стягаме корема и дърпаме, докато стигнем до изходно положение, максимално изправени и разгънати в таза. Гръбначният стълб е в неутрално положение, брадичката е прибрана, ръцете са опънати, поемаме въздух, стягаме корема и дърпаме лоста близо до краката, докато завършим движението. Всеки път трябва да оставим лоста до началната му позиция, да организираме наново тялото и да направим следващото повторение. Ако нямате налични 3 см блокове, може да използвате стойката.